Снимаш ми лекла сега, така въртила съм. Вижте къде се качваме. На 5-ти етаж отгоре. Намираме се в София. Дойдахме тук за играчки в Покажи Джимбус. блока ми, го купих преди малко. Ето. Вижте хора, това е паркинг. Влизаме тук в паркинга. Сними лекла, така охална за това. Знаеш как? Това е Иван Звярат. Тук ние сме. Кова волане ова? Ето хора, дойдахме, мерихме го. Идваме за Коледа да вземем играчки. Ая, херек снимка е. Хермек снимка. Айде. А, чудо. Гардана му го Иван Звярат. Ема баш си наги позор. Вау. Сир. Батерии, хората има играчки. Керне потежа. Да. Кушка се на чуно? За тебе умирам, човече, като кръвта по вените ми потече.